Здравейте, вие гледате Music Space TV. Аз съм Камен, заедно с Ясен Козев, който е зам-председател на Music Outdoor. Да, така е. Да, така е, не лъжа, нали? Не, в никакъв случай. Самата истина. Много или малко са 20 години за Music Outdoor? Виж какво, като гледаме историята в европейски мащаб и световен, това е един добър период. Може би можехме да сме още по-напред, в още по-развит етап от действията на дружеството, но надявам се скоро да има и така раздвижване в по-позитивна посока. То се натрупва в един момент и след това от количество към качество. Като каза европейски, се сещам веднага за Евровизия. Не е тайна, че ти всъщност имаш много голям и дебел пръст там. Става въпрос за песента на Софи Маринова. Защо според теб пак не успяхме? Дебел пръст. Дебел пръст. Как да не успяхме? Успяхме? Какво значи успяхме? За мен Евровизия не е състезание, което крайната цел е победа, нали, на всяка цена. Това е един музикален форум, който това е един празник на музиката. И според мен, както и другите държави, с изключение може би на тези най-балканските, се радват на шоуто, на красивата музика, на постигнатото изобщо, на красивите песни, костюми и всичко така нататък. И ние общо взето трябва да започнем да се учим, да се насочваме към такъв тип мислене. За мен това е един музикален форум, един празник, една сцена, който трябва да ни радва и да ни забавлява, а не чак толкова да характеризираме нещата с някаква победа и първо, и второ, и трето място. Хубаво е, както казах, за следващите, нали, издания на Евровизия, да, авторите и БНТ да имат предвид, че когато се създава един екип за представяне на песен, е хубаво да не присъдат само композитори, примерно, нали, или режисьори на видеоклипове, изобщо екипа да е създаден така от достатъчно компетентни лица, сценографи, стилисти и така нататък. Дали ще достигне първо място или не, това вече не знам дали има толкова голямо значение. В края на краищата това са нашите данъци, нали? Евровизия струва пари на България. БНТ плаща сериозни, много сериозни такси ежегодно за участие и по принцип на ABU за участие на този музикален форум. Така че не бива безотговорно да се подхожда. Нека се върнем към Music Outdoor. Каква е твоята лична кауза там? Какво ти се ще да направиш, с какво да се бориш? Отново е култура на мислене, която в хората я има. Просто според мен Music Outdoor и сродните организации все още не са достигнали до точния модел на представяне на същината на своето съществуване и труд пред хората, пред публиката. Защото хората в България имат уважение към труда на другия. Грешно е да си мислим, че не си уважаваме труда един друг. Не е така, уважаваме си го. И просто трябва да се представи това по един подходящ, толерантен начин, за да може просто хората да направят връзка, че труда на автора е същия като труда на инженера и същия като труда на каквато идея сега, да не обида нито една професия, няма значение, нали? Това е абсолютно същото нещо. Ако трябва да направиш една оценка на българската музика по скалата от 1 до 10, каква ще е тя? Българин е много талантлив човек. Напоследък започва да става и много работлив. Експериментите го правят все по-конкурентно способен. И пак казвам, да се върнем на, както и вие, нали, с обща помощ, така да се върнем на момента, в който да поднесем на аудиторията и на публиката, че този труд на авторите е нещо наистина важно за всички. Нека се трудим заедно. Така да бъде.